С това видео ще се опитам да покажа как по възможно най-лесния начин може да бъде монтиран бронзовия безел на Восток Амфибия, тъй като някои колеги срещнаха затруднения при монтажа. На моя часовник е монтиран един от тези безели, който сега ще сваля. Тъй като камерата ми няма автофокус, няколко пъти ще я изключвам, за да префокусирам, за да се види как точно седи фиксиращата пружина или телта, каква трябва да бъде формата на безела и разни други подробности. Започваме с свалянето на безела. Безела се сваля с остро ножче. Ако ви е хубав часовника, може да увиете ножчето в целофанче от цигари, за да не наранявате нито безела, нито касата на часовника. Моя обаче е доста отчукан и затова няма нужда от подобно нещо. Пъхаме ножчето и напъваме. Това е безела. Часовника ще го отстраня и ето това е, което имаме. В един малък канал е фиксирана тел. Предполагам, че ръката ми пречи, но ще сваля телта. Ето я и телта. Първо трябва да обърнем внимание на самата тел. Виждате, че моята тел в момента е не хоризонтална, единия и край стърчи. Това, което трябва да направим, е да се уверим, че телта ни при монтажа ще бъде абсолютно хоризонтална. Ако ми е трудно, така като не виждам камерата какво прави, но уверете се, че телта е абсолютно равна преди монтажа, тъй като при изваждането телта се деформира. Значи, формата, която трябва да има пък самата тел, според мен трябва да бъде възможно най-разширена. Че като се поставя в канала на безела, да върви по ръбовете, а да не влиза в диаметъра на самия безел. Така, телта за сега я оставяме и се насочваме към безела. Сега ще погледна дали се вижда достатъчно добре, но телта трябва да лежи възможно най-ниско. Канала, който е леглото на телта, той е на 0,2 мм от основата на безела. Това е най-големия проблем при изработване на безелите, тъй като канала е с ширина 0,6 мм, но основата е 0,2 и там се срещат доста сериозни проблеми. Проверете дали основата на безела е равна, ако сте го слагали преди това, дали няма някаква деформация. Може да бъде пригладена леко, ако е слаган няколко пъти. Така. Другото, което може да направите, е с един остър нож да бръкнете в канала и да направите една обиколка. Това също не знам дали в момента е на фокус и дали не крия слънцето с ръката си, но това е, което можем да направим. Така. Значи. Сега ще погледна моята тел в какво състояние още веднъж. Просто се уверете, че всеки от сегментите, хордите или каквото щете го наречете, е равен. Защото при поставянето се получават някои приплесквания. Телът излиза от канала и стават заклинвания. Така, моята към момента си я харесвам. Вземаме телта и я поставяме в каналчето. Поставяме в каналчето. Ми е доста неудобно в момента. Така. Значи, сега ще погледна отново какво се вижда. Ще
спра камерата, за да покажем по-отблизо. Надявам се, че в момента се вижда. Целта е възможно в най-ниското каналче. Не бива да отива по-нагоре, защото тогава просто се смачква. Уверяваме се отново, че всички части са влезли, всички ъгълчета са влезли в канала и самата тел е равна, а не влиза нагоре, няма усуквания някакви в дълбочина. Просто трябва да е абсолютно хоризонтална. И сега започва най-сложната част. Оказва се, че монтажа изобщо не е тривиална работа. Понякога е доста лесен, но в редица случаи нещата не седят точно така. Принципът е следния. Малко под ъгъл се поставя безела и се натиска. Ако се чуе щрак, добре. Ако не се чуе, не всичко е изгубено. Просто трябва да въртим безела. Телта успява да влезе в каналчето на часовника, увлича го и се получава добро затваряне. Сега ще се изправя, защото трябва да натискам. Няма да ми е удобно от стола да го направя това нещо. Надявам се, че не съм скрил слънцето. Така. Хубаво е да се монтира върху някаква стабилна, но мека повърхност. Аз съм взел някаква тетрадка. Значи, поставяме безела малко по диагонал в едната част и натискаме. Чува се щрак. Дали наистина е щракнал, аз не знам, защото може да излезе. Но тук започваме да въртим, като го натискаме и той ще влезе. Добре е да го правите без каишка, за да може по-лесно да се случи монтажа. Натискаме и въртим, натискаме и въртим, докато щракне. Ами, моя е монтиран. Опитвайте се да въртите докато спре. Би трябвало да се получи. Надявам се това нещо да помогне на хората, които имат затруднения. Ако има някаква деформация, опитайте се да изравните долния борд, опитайте се с ножче да го прокарате през канала, въртете и ако има нещо, ще се чуем пак.